Здравейте, това е първото видео от поредицата, която ще заснема с мое участие. Като целта на видеята ще е да се запознаете с мен, да разкажа малко повече за себе си и да разкажа за моята мотивация, защо реших да се заема с политика, бидейки част от политическа партия ГЕРБ и също така бидейки кандидат за народен представител в следващия 50-ти парламент. Накратко, казвам се Ивайло Колегов, на 36 години. По професия се занимавам с банково дело. Магистратурата ми е финансов мениджмънт в УНСС съм завършил. Бакалавър имам от Софийския и множество следдипломни квалификации. Една по-интересна за вас може да е последната, която съм завършил. Тя е към Кембридж за устойчиво развитие на бизнеса, което по същество означава внедряване на повече екосъобразни практики в бизнеса. Намаляване на въглероден отпечатък, създаване на образование на хората, които работят в една фирма, така че да имат по-устойчиви навици, дори не само на работното си място, ами вече и в личния си живот, тъй като с много малки стъпки може да направим промени, които да са важни за околната среда и да повлияем дори на хора, които са около нас. Това е първото видео, което ще запиша. Малко в някои от ъглите ще видите и моята преференция за изборите след няколко дни. Така че надявам се първото видео да ви е било интересно. Очаквайте следващите, в които ще разкажа какви са моите намерения, за какво ще се боря, когато бъда избран в следващият парламент след няколко дни.